Това означава следното. Когато се движиме там, където има камъни, растения, ето сега тук планета Витоше е пример в това отношение, защото нали, по една такава асфалтирана улица някак не можеш да ги видиш. Нали, те са от друг характер. Когато се движиш във Витоша, ако обръщаш внимание на камъните, имаш отношение към тях, първо това ще направи голяма радост на самите камъни. Различните камъни по различен начин, постепенно. За съзнанието на човека е трудно да го повярва. Това е главният проблем. Трудно е да преодмине една бариера такава. Камък, ти не знаеш къде го оставиш, там си седи. Мъртъв, умрел, нали, от всякъде. Най-много си щупиш главата с него, друго не може да направиш от него. Или да... Сега нещо друго, нали? Хубаво, айде, разбирам. Така, ама не случайно в медикаментите по принцип има, така да се каже, камъни. Това е разнообразни, най-различни такива съединения на едно друго минерали. Т.е. ние така и така си общуваме с тях. Жизненият процес буквално невъзможен в човешкото тяло без минералите, без минералното царство и камъните. Така че те въобще не са никой. Те са нали, част от нас, много важен фактор са. Ако обичате камъните, ще ви се отплатят. Много ще ви се отплатят. Така също се отнася до растенията. Пак. Обичта се изразява. Имайте предвид. Не е така да седиш сам. Или взимаш го при тебе. Имаш отношение към него. Дърветата се прегръщат. Сега, колкото повече научите за съответното дърво, толкова по-добре, защото имате много важен въпрос. Трябва да знаеш какво обичаш. Любовта е нещо конкретно, не е така, нали. Аз си обичам така из въздуха някакси нещо. Аз съм си нарочил определен, чеквам тук едни такива фактори. Не, трябва да го познаваш, да знаеш какво става в него. Като пример, един бор. Когато прегръщаш един бор, той е обвит в такава мъртва тъкан. Тези люспи, които са отвънка, те са мъртви като съединения и то се усеща, че е така. Те са по-мъртви от ногтите, както се казва. Няма сетивност вътре в тях. Те са нещо, което се изхвърля, т.е. една минерализация, която се изхвърля от дървото и се образува като кора. Жизненият процес е затворен навътре. Значи трябва да се знае следното. Дърветата имат нисходящ и възходящ ток. Това се отнася не само за дърветата, но и изобщо за растенията. Те смучат с корени от земята и нагоре през стъблата, вкарват в каквото имат. Листа, склонение, нещо, стебло, което е. Обаче също така отгоре се налага да възприемат светлина, преобразувате в прости захари, нали, с хлорофил. И това, което се получава, го пращат надолу към корена. Така има едно постоянно общуване отгоре надолу и отдолу нагоре. И те не могат без това. В стеблото винаги има една централна част, някаква стеблена част, в която има проводяща тъкан, при която има буквално каналчета и соковете текат надолу и нагоре. Това се случва. Трябва да сте наясно с това нещо. Това, с което общувате, е растителен белтък. Той белтък не е по-простичък. Не е като животинския белтък нашия. Много по-бързо може да се модулира и да се променя, защото е по-прост. По-лесно се вае. Другото нещо, растенията се движат чрез самия живот. Те не преместват едно нещо така, както нас, а го раждат. Когато едно дърво протяга клон към тебе, то всъщност създава клон към тебе. Това е протягането му към тебе. От една страна. Другото, което е възможно, разбира се, те се изместват след светлина. Там, където има светлина. Между другото, подобно нещо правят и котките. Както съм забелязал, също се щурат по светлинните петна. Се настаняват точно върху тях. И хората съм забелязал, че и те правят подобно нещо. Търсят си слънчици. Така, когато прегръщате едно дърво и имате отношение към него, обичате го това дърво, усещате това, което се случва вътре в него и се сливате с него. И вътре в човека тече същото.
И като вземете кръв, лимфи, движението на течност, тя се движи така, така, така. Има го това нещо. Нали, кръгове, ама те са такива периално, изчервенозно нагоре. Нали, по асансьора, така, така. Артериално, с помощта на гравитацията, надолу. Имаме пак, нали, соковете нагоре, соковете надолу. Подобно нещо. Това е живот, пулсация на живота. Ако спрат, край е живота. Няма. И при растението същото, и при вас същото. Еднакво трябва да стане. Значи, като превръщате дървото, усещате вътре как се движат соковете. Представете си ги, знаете, че са там. Няма как да ги видите. Обаче знаете, че са там. Съзнанието ви знае, че са там. Те са наистина там. Ако го срещате, ще ги видите, те са там. Сълна си сок ще излезе от него. Особено сега пролетно време, направо ще стане много. Така е. Това е все едно като кръв. Както е в човека кръвта. Това вътре носи това нужно за растението. Минералните соли, водата и това са. Както нашата кръв. Това е живота на растението. То е живо. Съвърнете се с неговия живот. Растението може да направи за вас различни неща. Но това, което е много важно, то откликва със самия си живот всъщност. Това е, което прави. Както едно куче, което не ви познава, трябва да свикне с вас. Като вие го храните, и така като сте мил и внимателен и ласкав към него, душевно, разбира се, сте такъв. Не се преструвате, защото кучето ще го усеща. Вие наистина имате към или котка, без значение, то няма моментално да се свърже с вас,